О, втори ден. Пак ли спа тука? Кой ме изнесъл на дедо градината? А баш тука реших да спа. Ох, какъв съм бил пиян вчера, бе. Значи. Ама ми мирише на нищо хубаво. Чакай, да отида долу. Да видя. Мирише ми на тихвички, ама. Она, майко. Майко. О, ще го обера. Майко. Чакай да се скрия. Сега ще го обера. Така. Слизаме долу. Долу, надолу. Сега. О, съжалявам, че не виждате нищо, ама слизам по стълбите. Опа. Опа, тихвишките са ще ги обера. На този дядо, бе! Цялото ме обувка пълно в пясък, бе. Направо се седи майката. На този дядо, бе. Она пантофа ме. Пантоф такъв. Сега. Давай напред. Давай сега да шпионираме. Да ограбим тиквичките. То ги ягодките, за които ви обяснявам. Ще ги зумна малко, че иначе дядо ще ма хване. Така да си ба майката. Сега. Едно, така да има. Така. Давам напред да газ. Сега. Тя да е там и сега ще гледа майката. Ето ми бих майката. Ето го я. Ето му бих майката. Баги, ето го назади. Назади. Баги. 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 Добре. Хора, ще пусна част 2. После ще го пусна. Част 2 ще пусна после. И така, да. Добре. И там ще ограбвам тиквичките, добре. Ай.